От HP представиха първият в света гейминг лаптоп с два екрана. Нещо, от което имахме нужда от години. Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес ексклюзивно за канала The Clashers Tech ще ви представя лаптопът с два екрана Omen X2S. Предоставен от HP. Приложенията на втория екран ще са много и аз още на пръв поглед се сещам за няколко, които ще са ми полезни. Като например, пускам си стрима на главния, а пък на малкия слагам YouTube чата и така го следя едновременно. Или пък в Twitch, който стримва там. Също, изкарвате си Spotify на малкия екран, стримвате си и си слушате музика. И още много други. Възможностите за мултитаскинг ще са много, но най-якото е, че всеки, който има билет за финалите на втория сезон от А1 Gaming Лигата, ще може да се докосне до него и да го тества наживо на 20 юли, тази събота, от 10 часа сутринта в зала 3 на НДК, град София. Сега давайте набързо да отваряме кутията, защото наистина нямам търпение да тествам двата екрана. Кутията, както винаги, е премиум, а вътре лаптопа се крие в специален протектор. Още с вдигането му усещам колко е тънък и започвам да се питам как са събрали RTX 2080 вътре. Предният панел на този Omen е пресечен от две линии, които му придават непринудена агресивност. Нямам търпение да надникна вътре и затова още тук го отварям. Какво да направя? Такъв съм си. Веднага забелязвам разположението на клавиатурата и горната част, където трябва да се крие вторият екран. Издържам на изкушението да не го пусна и го затварям, за да видим какво още се крие в кутията. Естествено, имаме захранване, което не е хич малко. Но хей, покажете ми гейминг лаптоп с малък адаптер, предизвиквам ви. Намираме и все така нужната литература, която всеки чете при покупката на нова техника, нали? От нея, изненада, още книжки, но няма как, трябват си инструкции. Ето го и най-накрая захранващия кабел. Хайде да палим и да почваме. Този лаптоп не представлява само иновация от към екраните. Той е един същински гейминг звяр. Притежава уникална порода си, охлаждаща система на процесора чрез течен метал. RTX 2080 видеокарта вътре в него, 144 Hz екран, мога да се изброявам до утре. Но дайте преди това да погледнем първо дизайна. В днешно време компаниите предлагат най-различни неортодоксални дизайни, в които да комбинират мощ, качество и компактен размер. HP обаче правят крачка напред. RGB клавиатурата е изнесена надолу, за да може да се помести екрана и сериозната видеокарта. Тракпада е преместен в дясно, но все още имаме пълен набор от клавиши. Всичко това е събрано в метално шаси с дебелина от, забележете, само 20 мм. Истински подвиг е, че са успяли да се вместят в размерите на 15-инчов лаптоп с тегло от само 2 кг 350 г. Харесва ми, че от HP са адаптирали минималистичен външен вид с изцяло черен цвят и червени акценти. Впечатление обаче правят нестандартните панти, с които се държи екрана. От двете страни се получават нещо като прорези, с които ще иска свикване. Иначе страничните рамки на екрана са значително по-тънки от предишните модели, но горната и долната остават все така дебели. Не знам защо отказват да ги намалят, а знам, че могат. Има и цял набор от различни портове. 3 USB 3.1, един път USB Type-C, HDMI, гигабитов Ethernet, както и 3,5 мм жак. Продължаваме с главното събитие на този лаптоп, вторият екран естествено. Трябва да знаете, че той не е разположен по цялата му дължина, ами в центъра. Размерът му е 6 инча, резолюцията е Full HD. Т.е. колкото е един средностатистически смартфон през 2019, вграден в лаптопа. Отделно е тъчскрин и позволява да правите най-различни неща, без да прекъсвате основната си дейност. От HP наблягат най-много на подпомагащите му функции, като Twitch, Discord и Spotify, с които да боравите докато играете. Например, гледате си онлайн туториал на игра и в реално време се опитвате да минете нивото. Чатите си с приятели или слушате музика, докато мачкате във Fortnite. Има собствено меню от чисто нов Command Center, от който се контролира. Но може би нещото, което ме изкефи най-много, е възможността да се кропва част от главният екран. Например, картата на някоя игра да върви изцяло на него. Това е уникална функция. Отделно може да наблюдавате и показателите на системата от него,
да променяте подсветката и куп други неща. Всичко, до което искаме бърз достъп, без да оттапваме постоянно. Аз лично би го използвал за наблюдение на стрима и чата или пък OBS, докато си играя. До момента за тази цел използвах цял друг компютър или пък смартфона, което е адски неудобно. А сега имаме Dual Monitor Setup в гейминг лаптоп. Добре дошли в бъдещето! Големият екран също не е за пренебрегване. Все пак главно нещата ще се случват на него. Ще може да избирате между Full HD и 4K версия, което си е направо next level, но ще трябва да си вземете по-мощната RTX 2080. През есента ще има възможност и за 1080p с 240 Hz опресняване. Т.е. ще може да играете игри на 240 FPS, направо лудница. В момента моят десктоп монитор е 144 Hz и е брутален. Представям си какво ще е на 240. Отделно има и G-Sync и аз започвам да се питам, има ли нещо, което този лаптоп да го няма. Дайте сега да влизаме под капака и да надникнем какво дава силата на този лаптоп. Тук отново ще може да избирате според бюджета ви. Единият вариант е 8-ма генерация i7, а другият е 8 ядрен i9 9880H. Имате избор и при видеокартите RTX 2070 или 2080. RAM паметта е до 32 ГБ, а капацитета може да стигне до 2 ТБ SSD. Като споменах SSD-та, трябва да знаете, че може да закачите и Intel Optane, който е най-сериозният избор в момента. Отделно, лаптопът разполага с последна версия на Wi-Fi технологията, която в комбинация с подходящ рутер ще може да стримвате по безжичната мрежа. Видеокартата тук в момента е RTX 2080 с Max-Q дизайн, която ще подкара най-сериозните заглавия на висок FPS. На хартия всичко е перфектно, ама давайте сега да подкарваме игрите, за да видим как се справя с FPS-ите. Отново спирам всякакъв Screen Capture софтуер, за да може да изтискаме максимума му. Започваме естествено с Fortnite, макар и интересът към нея да поспада в последно време. Макснах настройките, пуснах G-Sync-а и FPS-ите заковаха на 144. Предната вечер преди ревюто, стримвах в гейминг канала на нея и лаптопът се справяше с лекота и с двете задачи. Така че Fortnite тук няма никакъв проблем. Продължаваме с Battlefield 5, която си е една от най-тежките игри за тази година. Исках да се доближа максимално до 144 FPS-а, затова направих настройките на Medium. Така играта поддържаше около 120-130 кадра в секунда, което е приятно. Третата игра не е особено взискателна. CSGO е най-оптимизирана от всички и не харчи много ресурс. Тук на макс настройки не падна под 160 кадра в секунда на най-тежките сцени, което е предостатъчно за 144 херцовият екран. Както знаем, цялата тази мощ си иска охлаждане, което ни въвежда в следващата тема. От HP Omen представят нова технология на охлаждане, наречена Tempest Cooling, която в комбинация с течния метал в процесора държат температурите под контрол. Колко шум обаче вдига при натоварване? Ами, не малко, но няма как. i9-ка с RTX 2080 и Battlefield 5 е равно на печка чудо през студена зима. Нужна си е тази сериозна вентилационна система на лаптопа с 5-странен въздушен поток. Сложили се и 12-волтови вентилатори, които са способни да пренесат голямо количество въздух. Ако искате тишина, вземете си Mac и ще може да играете на Tetris. Саунда също е на ниво. Имаме говорители на Bang & Olufsen с Audio Boost и DTS, но в крайна сметка слушалките са най-добрият избор. Винаги. Ако погледнем отдолу, можем да забележим, че с премахването на само един панел, лесно може да се апгрейднат и SSD-то и RAM паметта. Батерията е друго нещо, което се намира отдолу. Макар и от HP да не са искали да правят компромис с нея, технологията G-Sync играе лоша шега. Тя изисква да е постоянно свързана с дисплея, което означава, че ще е винаги включена, а това точи доста ток. Все пак при гейминг ще ви изкара около час, при работа с Excel и Word ще е около 2 часа, но да си вземете гейминг лаптоп, за да издържа много на батерия, е като да отидете на плажа в Антарктида. Няма смисъл. На пазара отдавна има лаптопи с по два дисплея, но определено този тук е първият с гейминг насоченост.
Трябва да ви кажа, че през цялото време, в което лаптопа беше при мен, се забавлявах доста. Тази машинка наистина ме очарова. Нещата, които изискват малко свикване според мен, са изнесената клавиатура надолу и странните панти, но нищо фрапантно. Цените за този модел започват около 3500 лева и достигат до 6500 за българският пазар. Оставям линкче долу в описанието да си го разгледате на спокойствие. А ако искате да се докоснете до него, елате на едно гейминг лигата на 20 юли, зала 3 на НДК. Като заключение искам да кажа, че според мен HP току-що определиха тренда при гейминг лаптопите за следващите 2-3 години. Сега нямам търпение да видя как ще отговорят от другите брандове. Та това е за днес, приятели. Надявам се днешното ревю да ви е харесало и ако е така, може да ме подкрепите с един палец нагоре. И също не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, да не вземе да изпуснете някои от следващите видеа. Чао от мене и до нови срещи!